Пусна ли видео? Да. Намираме се в колата на VFTI. До мене е дете лазурно, митака. И ще бъдем свидетели на гонка от тя щат от втора между Мило Озунов и Пастора. Гледаме се по-близо от тях. Тръгват! Мило леко напред. На 120 сме. Половин кола напред Мило Озунов. 160. Много леко. Нещата са много на кръста. Тук ми се струва, че Ники почва да издърпа леко. И вече на 180 на кръста една от друга са колите.